Здравейте, аз съм Рос и това е ретро колекцията от кукли Барби на Дарика. Ще започнем от ляво надясно. И това е Барби учителка и Барби, която се връща на училище. Тази кукла е Blossom Beauty. Клас от 97-ма. Тази е коледната. Коледна. Това е Twirling Makeup и тя е магрим в роклята си. Ето, се също така всички. Тя се върти. Ето тук са и гримовете. Това е Барби с пижама от 2001 и нейните кичури свечат в тъмното. Това е Барби... Fashion Play от 90-та година. Да. Това е Skipper Yo-Yo. Да, само че йо-йото липсва. Е принципно като се издърпа, отзад има копче, с което се прибира. Убира. Това е Secret Hearts Barbie. Като се намокри на Secret Hearts Barbie, се появяват сърца върху роклята. Това е Rose Princess и косата й от дълга се навива на един кок. С тези кончета. С кончета отзад и също така долната част на роклята се маха. Да, тук има няколко булки. Това са булките. Да. Тази от 79-та, най-старата. Така, ето тази. Това е... Това е Hollywood Nails Barbie. Също така Cut and Style Barbie. Да, която може да се постригва и да добавя нова. Да. Това е Pearl Beach Barbie. Също така Sun Jewel Barbie. Да. Това, е... това е Kira. Кира. Да. Това е Ken от Toy Story. Май? Да, да, така. А това е Рапунцел, това е 98-ма. Да, косата й може да се навива и също така роклята май ставаше по-къса. Да. Това са Барби и Кира Ocean Friends. Да. И техните черни крака, когато се потопат във вода, изчезва това черното. Променят цвета си, стават телесни. Тази... Преди са прави с Барби от 94-та, една от първите ми кукли всъщност. Тази е Flower Fun от 96-та. Тук още един Кен. Това е Кен на Бенетон. А това е Strolling Fun Барби. Има и Кели, само че Кели е в другата кутия. Русалка, която е? Фонтейн Мърмейт, ако не се лъжа. Това е Bad Blast Барби. Locket Surprise. Тези двете ходят по... Ето, ти искаш ли да снимаш малко? Ами ходят? Да, ама то няма да се види. В смисъл, това да, е малко тези тука. Двете ходят. Moving Groovin Барби и Тереза. Totally Hair Whitney. Да, една от любимите ми. Олимпийски шампион. Кристи. Да, която плува. Плува. Talking Барби. Teen Talk. А, Teen Talk. И говоря на немски. Тази е балерина. И All American Кира. Кира. Да. Надявам се да ви е харесала и тази колекция. И за още клипове може да посетите и канала на Дарика и да харесвате и коментирате.